Здравейте, приятели! Днес ще направя едно класическо бръснене с златната ръка. Най-после ще пробвам... Не го пробвам за първи път. Ще пробвам златната ръка, сапунът, твърдият сапун, златната ръка с четка от свински косъм. До сега съм го разпенвал с четка от язовец и не винаги не се е получавало добре. Затова днес ще се опитам да го разпеня хубаво, както си трябва, с четка от свински косъм. Ето го сапуна. Защото четката ми от язовец е доста мека и мисля, че не успявах да го направя както хората. Затова не бях и доволен от този сапун спрямо кремовете, които имам. И не съм го ползвал от месеци. Сега вече имам четка, подходяща четка и мога да направя този експеримент. Разпърва се. В момента. За нощче ще използвам Gillette Platinum. Искам да възпроизведа това бръснане, което съм правил преди месеци. Тогава ползвах само този тип нощчета, затова ще ползвам отново синия Gillette Platinum. Знам, че бачи не ги харесва. Аз също мисля, че намерих своето нощче с зелената астра. Но така или иначе имам, нека да разнообразя. Бърдата ми е на 4 дни, по принцип се бръсна по-начесто, сега е като изключение, няма да слагам пришейв, с идеята да видим как ще се представи самия сапун, изцяло сапуна, четката още веднъж е свинска, VS60 Kent, ползвам я за втори път, това ще ми е второ бръснане с тази четка. Това пяна се получи. Първаме, он доста обилна пяна направи. Трябва да омекоти брадата добре. Четката я разработвах няколко дни с крем. Имах един много неприятен крем, така че беше доста подходящ за използване, за омекотяване. И в момента не усещам разлика в четката спрямо на допир, спрямо язовеца. Много е мека, няма боцкане, няма стържене. Много комфортно. А за самобръсначка ще ползвам отново Mule R89. Нямам и друга. Затова винаги ползвам само нея. Нощчето вече е заредено. Чисто ново е, няма да е второ или трето бръснене с това нощче. Заредил съм го предварително, нали? Губя време пред камера и да започваме.
За момента се представя добре. Не усещам драскане. Доста стабилна пяна се получи. Можете да видите. Разпени се изключително лесно. Този запон не съм го ползвал от месеци. Поради простата причина, че имам чувството, че с кремовете, за съжаление, златната ръка нямат крем. Кремовете, които имам най-вече прорязал, една идея по-комфортно.
се чувствам напълно гладък. Ще мина за трети път. За днешното бръснане, вместо aftershave, ще използвам балсам на Nivea. Този на дъното искам да го използвам до край. Тесно, няма зачервяване. Предния път бръснах с барбон и зелена астра. Второ бръснане зачерви ми се врата. Не знам, беше доста гладко бръснането като изживяване, но може би не от самото търкане, а по-скоро може би от кремът. Вратът леко се зачерви. Сложих доста. Доста крем тогава. Добре се получи. Не акцентирах върху врата, защото обикновено старая се да го бръсна по-гладко, само имам някакъв специален повод, иначе става. Винаги се порязвам, винаги се зачервява, особено ако не е крем за чувствителна кожа. Това гледам да отдавам почивка от контри и по-агресивни бръснания. Ами това беше, благодаря за гледането. Мисля, че златната ръка не е лош сапон, но честно казвам, лично за мен имам други фаворити. Може би кремовете са ми една идея по-комфортни и по-приятни за използване. Благодаря за гледането.